Здравейте! Представям ви един апартамент на последен етаж в комплекс Витоша парк с 2 спални, голям просторен хол и тераса с красива гледка към града. Това е гледката от терасата. Терасата е покрита. Продължава на изток към спалните. Също така има отделна тоалетна и баня с тоалетна. Тук е Симеоновския лифт. Имаме външни ролетни штори. Апартаментът е за освежаване, но с много малко усилия човек може да се нанесе. Има кухненски бокс в хола. А това е западното изложение. И сега ще ви покажа и двете спални. Това е антрето. Настилките са доста запазени. Това е бамбуков паркет. И втората спалня. Навсякъде има външни ролетни штори. Това е банята. И тоалетна. Заповядайте на място да видите жилището. Най-големият му плюс е гледката към града.